А сега отново Пенчо Пенов, доктор-патолог, ще ни разкаже за лекарската грешка. Колко сме болни, защо сме болни и дали сме болни. Един човек, и то не е толкова болен, от лекарите бил все недоволен. И правил струвал, все неверен бил, той 5-6 лекари поне сменил. И всички казвали да я забрави, тя болестта сама ще се оправи. Че иска се търпение и такт, на лекар друг днес той потърсил пак. А лекарят казал, че няма време, че му остават само 5-6 дена, с делата си от днес да се заеме, смъртта не чака, казал, нямаш време. Човекът се отчаял и размислил, решил, че трябва малко да помисли, полека почнал да се подобрява, а болестта му вече да отзвучава. Случайно срещнал лекаря веднъж и той се изненадал изведнъж и слисано към своя пациент обърнал се в първия момент. О, как са мъртвите на оня свят! Спокойни ли са и добре ли спят? Отвърнал му човекът саркастично и се усмихнал малко иронично. Реката на забравата изпиха и са добре, от злобата се скриха. Но всички отговорни на небето, за доктори говорят общо взето. И заговор, смъртта и адът готвят, за лекарите списъци подготвят. Тук на земята тези, що лекуват, решиха всичките да ги линчуват. Пред тебе тайната аз ще издам и твоето име мъдреше се там. Тогава името ти аз изтрих и казах, грешка е това голяма. И пред смъртта и ада аз разкрих, от медицина той хабер си няма.